Сега към един инцидент, при който загина и човек във вчерашния ден. Община Банкя не е знаела за проверките на старческия дом, който вчера се запали и за който стана ясно, че е работил незаконно. Това каза в ефира на Здравей България кметът на Банкя Рангел Марков. Той допълни, че домовете са на лицензионен режим, който е издаван от Социалното министерство и те са тези, които контролират тяхната дейност. Вчера в ранния следобед огънят обхвана стаите с възрастните хора, които се намират в триетажна сграда в самия център на града. Един човек загина, две жени са обгазени и прегледани на място. Друг пациент с изгаряния е транспортиран в болница. На място веднага пристигнаха екипи на пожарната и полицията. Пожарът е овладян почти веднага. Никой не се е обърнал към нас, че има такъв проблем. Разбирам сега от вас, че е имало и проверки, за които ние не сме били уведомени. Смятам, че това не е нормално, тъй като на местно ниво, също с районната администрация, тази, която оперира тук на територията. Домовете са на лицензионен режим, който е от Социалното министерство и те са тези, които издават лицензии, след това контролират на практика тяхната дейност. Този дом, разбираме, че не е имал лиценз. Все още има много въпроси около този скандален случай, които очакват своя отговор от институциите. А иначе, след първоначалния оглед, основната версия сочи, че пламъците може да са тръгнали заради неизгасена цигара. Ето и хронологията на събитията от вчерашния ден. Малко преди 3 следобед пожар обхваща третия етаж на жилищна сграда. В пламналите стаи се полагат грижи за възрастни хора. Сред първите подали сигнал на 112 са Ангел и неговия 10-годишен син. Аз карам колата и въобще не гледам нагоре. Той казва, тати гори. Поглеждам, беше тръгнал от черен пушек съвсем лек. После се оказа, че един от собствениците тук на басейна е вадил. Едната жена е била 102 години. Каза, че 5 възрастни жени са ги извадили. 3 минути по-късно на място пристигат 3 линейки. С гасенето се заемат и 12 пожарникари. 4 човека са пострадалите. Единият човек е на място. Е починал, просто изгорял от пожара. Неподвижен, просто не е могъл да реагира. Включват се и доброволци. Хората се разпищяха. Пожар. Просто бях тук случайно. Дойдоха пожарникарите, линейките и те свършиха работата хората. Асистирахме, разбира се. Аз тук с хора, които работят от сградата. За щастие успяхме да ги извадиме по-навреме. Експерти от Агенцията за социално подпомагане дойдоха на място, за да организират транспортирането на оцелелите при пожара възрастни хора на сигурно място. Осигурихме места и ще бъдат в София, в домове за стари хора. И ще бъдат извозени тази вечер. Социалните са категорични. Домът за възрастни хора е работил без лиценз. До извода стигат след проверки на няколко институции, сигнал е подаден и до прокуратурата и МВР. Преписката от прокуратурата е пристигнала в структурите на Министерството преди около 2 седмици. В рамките на тези 2 седмици колегите са изпълнили почти всичко, което е по указанията в прокуратурата. Министерството на вътрешните работи със сигурност не е структурата, която може да затваря един такъв дом, да го наречем. При последните проверки на социалните е установено, че в хосписа е имало 11 души с здравословни проблеми. Близки и роднини на хората, които са били тук, казват, че са плащали месечни такси, за което обаче не са получавали никакви документи. За новините на Нова, Анна Карадакова. Сега един криминален сюжет, който следим отблизо. Вчера се проведе акция на антикорупционната комисия. Причината – заем от близо 150 милиона лева, отпуснат от Българската банка за развитие през 2019 година. Спецекипите провериха адреси на фирми в София и в Кърджали, свързани с бизнесмена Румен Гайтански, както и с бившия шеф на банката Стоян Мавродиев. А днес се очаква Софийската градска прокуратура да даде повече информация за мащабната акция, както и да стане ясно дали ще бъдат повдигнати обвинения. Нека си припомним обобщението от новините вчера и влизаме в разговора тук в студиото. Рано сутринта екипи на Комисията за противодействие на корупцията влязоха на 4 адреса в София, свързани с бизнесмена Румен Гайтански по прякор Вълка. Поводът – досъдебно производство за отпуснат кредит от ББР за близо 150 милиона лева, чието обезпечение разследващите смятат за фиктивно. Потвърждаваме, че на територията на София и Кърджали с разрешение от съда се извършват претърсвания и изземвания във връзка с досъдебно производство за предоставен от Българската банка за развитие кредит в размер на 148,5 милиона лева.
Освен адреси на свързани с гайтански фирми, разследващи влязоха и в жилищни сгради в центъра на София, където се предполага, че той живее. По-късно от един от офисите на фирма на Гайтански на булевард Цариградско шосе бяха иззети три луксозни коли. Смята се, че те са купени с въпросния кредит. Разследващите търсят още 5 автомобила на бизнесмена, за които съдът им дал разрешение да бъдат иззети. Акцията днес не спря работата на фирмите. Виждали ли сте Румен Гайтански тук на място? Не. А познавате ли го? Не. Вие виждали ли сте го, работите тук? Не ще кажат дали е тук. Претърсвания имаше и на адреси, свързани с бившия директор на ББР Стоян Мавродиев, по чието време е отпуснат кредитът. Опитите да се свържем с Гайтански и Мавродиев останаха без успех. От Министерския съвет ресорният министър потвърди съмненията за кредита. Когато новия надзорен съвет влезе в банката 22 година, първото нещо, което направи, е да изиска пълна информация по този кредит и да направи анализ на действията, предприети от него, забележете, от предишното ръководство на банката, което беше назначавано от господин Кирил Петков като служебен министър на икономиката. Аз няколко пъти много ясно публично заявих, с огромно учудване установих, че за една година практически не са предприети никакви действия. От ББР признаха, че разследването е тръгнало по техен сигнал. С постъпването ми в банката установихме, че за определени експозиции има доста основателни въпроси, които следва да бъдат зададени. Подавахме сигнали до компетентните органи и към момента нашата информация е, че на база на това се провеждат разследвания. За сега задържани и повдигнати обвинения по случая няма. За новините на Нова, Стоян Нешев. Очакваме днес новини от прокуратурата по този скандален случай. Кирил Борисов от 24 часа е наш гост по темата в следващите минути. Здравейте. Сега да не се окаже, че докато ние с вас тук си говорим, Гайтански и Мавродия вече са в Дубай. Какво мислите? Те все още нямат повдигнати обвинения. Могат да бъдат където се поискат. По същия начин Васил Бошков преди близо 5 години се оказа в чужбина. По същия начин Цветан Василев, който днес ще дава обяснение в една комисия в парламента по случай с нотариуса и ПП Еврото, се оказа в Сърбия. Това са една група бизнесмени, които дължат богатството си на изцяло на държавата, изцяло на общините и са забогатяли с обществен ресурс. В този смисъл имат огромни финансови средства и може да бъде не само в Дубай, където се поиска. Как става така, че под носа на абсолютно всички институции в държавата, все пак става дума за Държавна банка, Българската банка за развитие, се тегли толкова огромна сума пари и то срещу фалшиви, очевидно, документи за обезпечаване? Очевидно, много хора са си заложили репутацията и изобщо сигурността в името на това този кредит да бъде усвоен. Само с политическа протекция може да се случи това нещо, защото ако аз и вие изтеглим кредит от Търговска банка с висока лихва, в ББР се ниска, ще ни преследват до гроб, ако ни го върнем. В случая става въпрос за 150, близо 150 милиона, които буквално са откраднати. То още преди да се реши да бъде отпуснат този кредит, то е било ясно, че тези пари ще бъдат откраднати и няма да бъдат върнати. Самия факт, че обезпечението по кредита е договор, който е стар и прекратен, бил вече прекратен, когато е бил разглеждан този кредит, говори ясно за това какво е станало и едва ли Гайтански е взел всичките пари. В такива случаи хвърчетени комисионни, както стана ясно с изплащане дълговете към друга банка на ТЕЦ Варна, на почетния представител на ДПС Ахмед Доган. Предполагам, че други хора също са получили от тези средства, които на същото отгоре са отписани като не събираем кредит. И няма проблем. Всичко е точно. Което е много тъжно за институциите в държавата. Още повече за този случай се знае от 2019 година, юни месец е този кредит. Няма финансово разузнаване, къде са отишли тези пари. Няма контролни органи, Българската народна банка, ББР, има принципал, тогава беше Министерство на економиката. Той е собственост на държавата и министър отговаря. 5 години по-късно се задействаха институциите, ще да видим до къде ще се стигне, но предположение, че държавата е подарила тези пари да бъдат откраднати, аз не виждам как в бъдеще ще се търси отговорност от когото и да било, освен от този, който е подписал с мен.
Казахте, че от години се знае за този проблемен кредит. Очевидно всички са тупали топката и са се правили, че проблема не съществува. За този период доста власти се смениха в България. Излиза, че всички са съучастници в това престъпление. Ами, това се случва 2019 година, юни месец. След това при служебното правителство на Радев 2021 година информацията излезе наяве, а тя би трябвало да е публична. Все пак става въпрос за публични дружества, за публична банка. Тогава още се бяха подадени сигнали до прокуратурата. Имаше постановление за отказ от разследване. Сега какво ги е накарало да работят, можем само да гадаем. И това е капка в морето. Казахте, че толкова власти са се изредили в държавата. Според мен те са свикнали, са обръгнали вече да има такива случаи на брутални злоупотреби с обществени пари. И някак си във времето случаят отмина до вчера, когато институцията решиха да действат. Ще видим докъде. Сега прави впечатление, че от тези близо 150 милиона лева реално могат да се съберат само по-малко и от 5 милиона лева, с които да бъде погасена една нищожна част от този кредит. Наистина ли толкова няма никакви активи, господин Гайтански, които да покрият по-голяма част от тази сума? Тези, които са подписали договора, които са го разглеждали кредита преди години, трябва да отговорят. И то, нали знаете за тези 150 милиона? Те са дадени на една фирма на Гайтански, за да купи втора фирма на Гайтански от трета фирма на Гайтански. И това, което... И да си купи луксозни автомобили. Видяхме три от тях успяха да... С парите, после с дивидендите от този кредит, нали, те не са влезнали в бизнес, не са развили икономиката по някакъв начин. С тях е сторен сарая до Извирискър, с тях са купувани скъпи автомобили, с тях е погасяван кредита на Доган към друга търговска банка. Но исках да ви да посоча още, че... Освен, че той купува една фирма от друга своя фирма с тези държавни пари, обезпечението е фиктивно, което в случая показва, че е било замислено тези пари да бъдат откраднати. А тези 5 милиона, които могат да се върнат само е от продажбата на това дружество, което е купено от едната фирма на Гайтански, от другата фирма на Гайтански. То участва в обществени поръчки, естествено пак с държавни пари. И след като вече е в немилост, няма да има такива постъпления и съответно никой не иска да я купи тая фирма. Той е имал няколко търга. Седмия път се явява фирма от Кърджали, сключва договор за 3,5 милиона, който естествено няма да я продадат сега и тези 5 милиона няма да влязат, защото всички документи са в разследването. Без оригиналните документи няма как да бъде продадена тая фирма на други собственици, да влязат поне тези 3 милиона. Но това е нищожна част от всички пари, които странно са отписани, като несъбираеми, при положение, че тук става въпрос за нашите пари. Така е. Всички ние сме платили за този кредит. Така излиза. Очаква се да разберем, може би, нали, не дали, а кога ще бъдат повдигнати обвинения на Гайтански и на Мавродиев. Очаквате ли да има и други привлечени като обвиняеми, изобщо да се разплете цялата схема, в която като един октопод са навързани страшно много хора и от очевидно и от икономическите, и от политическите среди на България? До политическата среди на България няма да се стигне. Предполагам, че ще повдигнат обвинения и на Гайтански, и на Мавродиев, който е подписал този договор като шеф на банката тогава. Би трябвало да привлекат като обвиняеми кредитни инспектори, които са работили все пак формално. Някой е работил по това да проучи този, който иска кредит, да проучи обезпечението, което се предоставя. Но очаквам дори да има, освен тях двамата, обвиняеми да не е нагоре по веригата, да е надолу. Да, т.е. ще изгорят най-незначителните хора в тази верига, това казвате вие. Не от този, който яде баницата, от този, който му я дава. Има хора, които са положили подписите си, а това е икономическо престъпление, то се доказва с документи. Едва ли
разследването ще стигне до търговия с влияние от политическите среди, които са помогнали тези пари да бъдат отпуснати, после откраднати. Вие засегнахте и този аспект в разговора, но все пак да кажа малко повече и за политическия контекст, в който се случва цялата тази акция. В условията на една предизборна ситуация, в условията на един сериозен конфликт в ДПС. Притеснително ли е, че точно сега прокуратурата решава реално да си свърши работата? Не е притеснително, че точно сега решава да си свърши работа. Притеснително е, както вие казахте, че е свързано с предизборната обстановка и с конфликта в Движението за права и свободи. Очевидно, господин Гайтански е близък с почетния председател Ахмед Доган, което е едната страна в спора. Били са съдружници, както стана ясно, фирма на Гайтански е погасявала кредита на ТЕЦ Варна. Но винаги такива големи бизнесмени, забогатяли с нашите държавни пари, се оказват заложници в такива политически битки и често изгарят. Аз споменах и Цветан Василев е така, и Васил Бошков. Сега и Гайтански, има и други примери по-дребни. Но това е положението. И за финал една прогноза, ако може да направите, очаквате ли все пак да бъдат изправени пред българското правосъдие Мавродиев и Гайтански или ще останат окончателно в чужбина? Те могат да бъдат изправени пред българското правосъдие задочно. Въпросът е, че това няма да се случи скоро евентуално. Mm-hmm. Знаете за делото КТБ, примерно той тече от 10 години. Mm-hmm. Няма да приключи в близките 10-15. Делото на Васил Бошков започна наскоро с разпоредително заседание. Не се знае кога ще приключи, въпреки че ще съкратената процедура. Но като отмине време, очаквам да се приберат в България. Може да стане скоро, може да ни изненадат, може днес утре да се появят. Но никой не му се лежи в ареста. Предполагам, че нещо ще се случи, но няма да е това, което очаква обществото. И най-важното, няма да се върнат тези 150 милиона, които са били отпуснати. Да, благодаря за този разговор. Очакваме още новини от прокуратурата по тази акция, която вчера беше проведена в офиси имоти на Гайтански и на Мавродиев. И очакваме да видим и какви ще бъдат обвиненията, които прокуратурата ще им повдигне.